Здравейте, приятели! Unlimited подкаст. Продължаваме пореден епизод на тема фитнес. Подготвили сме много интересни теми, отново за обсъждане. И така, с какво да започнем? С мотивацията. Аз така съм си отбелязал, защото така много нашумя напоследък, нали, много хора така почнаха да ми задават въпрос, нали, как стоиш мотивиран, какво те кара, нали, толкова години да постоянно да блъскаш и така нататък, и така нататък. То, нали, тук може да се вникне малко по-дълбоко. Значи ние не говорим само за мотивация. То, нали, в един момент действията, които предприемаш, то изграждат навици, нали така? Да. И да кажем, че в моя случай вече се е превърнал в навик. По-скоро може да дадем съвет как първоначално човек да не губи мотивация и да продължава да действа, въпреки че някой път неговото състояние не му позволява. Така да го кажем най-простичко. Ако искаш, аз първа точка, която съм си... Същото беше и в футбола. Да. Ти си тренирал футбол, и аз съм тренирал футбол. 11 години при мене. То в по-голямата част от тези 11 години беше абсолютен навик. То ти става част от ежедневието. Изобщо не го мислиш дали трябва да отидеш. В смисъл, то ти е рутина, навик, ти всеки ден си на тренировка. Това е. Ти си представяш живота без тази тренировка, да. Да. Даже като спрях, беше някакво супер такова странно. Вече като... Шокиращо. Да. Представям се ми. То в един момент, както човек казва, ставаш, нали, пиеш си кафето, закусваш, обядваш, то това е също. Това е някакъв чекпоинт там по пътя. Добре. За мотивацията. Аз много ми се ще да почнем да изброяваме някакви причини, които по-скоро, нали, в началото спират хората. И това са, ако гледаш прекалено далеч. Значи, защото, нали, всички си поставяме цели. Нали, в началото, да речем, някой иска да свали 10 кг, друг иска да качи 10 кг, друг иска примерно да дигне 100 кг от лежанка и така нататък. Ти си в някакъв стадий такъв на еуфория, на адреналин, нещо ново започваш. Точно така. Хормоните бушуват, кеф ти е, пък... То е горе-долу и като си купиш нов онлайн курс, нали, много си ентусиазиран, пускаш си първи, втори епизод и изведнъж хоп и дори ти не се усещаш, що си го спрял. Тук в случая, нали, това, което съм виждал много често, срещаната грешка е, хората гледат прекалено напред. Значи, да кажем, че вземем примера с свалянето на 10 кг. Така да го кажем. Човек се качва всеки ден на кантара и гледа, че разликата е там 200-300 грама и си казва, майко мила, аз никога няма ги сваля тези 10 кг. Аз съм плъснах от тренировки един месец, да. Пък нищо не съм направил. Да, или какви лишения, какви каква ограничения трябва да се налагам в хранене, в излизания, тук, нали, срещи, гаджета и така нататък, а пък накрая какво? 1 килограм свалих тук за един месец. Да, това е нормално, нали? В смисъл, първо, толкова един човек е свалил 1 килограм за един месец, да кажем, че такъв е случай, защото за една година са 12 килограма, което е изключително стабилно постижение. Второ, да не забравяме, че в началото, нали, при правилно подбрана диета, да не кажем диета, хранителен режим. Да видим и здравословния начин, колко килограма или как да го кажа, колко грама е здравословно да сваляш на месец. Виж сега, по принцип, това е, нали, много зависи от личното тегло на човека и така нататък, да кажем, че ако ти си на 3000 калории на ден, нали, с активност, тренировки и така нататък, нужни са ти 3000 калории, да кажем, че един лек такъв дефицит, да кажем, вкарваш го на 2500. Нали, на 2500 отрязал си 500 калории. 500 калории в рамките, нали, на... Ето, сега на една седмица, той са 7... Да, значи горе-долу ти ще изгаряш средно така по 1 паунд. Да кажем, че това е горе-долу при 500 отрязани калории на ден, нали? Даже аз би го направил постепенно за себе си, но някои хора нямат проблем да го направят наведнъж. Ще сваляш с доста здравословен темп. Нали, така да го кажа. Зависимо си колко изгаряш. Да кажем, че, нали, тренировката не е по-дълга от 1 час, с примерно 4 тренировки на седмица, някакъв стандартен план, нали, тук разглеждане. Но в най-общия случай аз много съм далеч от тия, как да кажа, програми, които пропагандират фастинг или казват за всичко другото, примерно да имаш един ден само на вода, един ден само на плодове, някакви такива чудеса, магии.
защото тялото ти вторник и сряда няма нужда от протеин, няма нужда от аминокиселини, е така. То така е програмирано. Неделя се изчиства. Да. Или той пък, дето казват с този детокс, даже не искаме да го захващам като тема, защото детокса ми е много болна тема. И нали си имаме органи, които отговарят за детоксикацията. Сега, ако тези органи не функционират като хората, ние с един такъв стрес, дет причиняваме на тялото, сигурно най-малко им помагаме, нали? Но, примерно, ако вкараме някаква част, примерно ден, в който не тренираме, примерно да речем, решим да консумираме по-малко месо, нали? Това би могло да е добър вариант. Или, примерно, да кажем, ще гледаме да консумираме въглехидрати от по-така здравословни източници. Или, да кажем, не сме състезатели, решаваме да хапнем някой друг плод, малки количества плодове, подчертавам. Защото за глюкозата трябва да отделен епизод направо трябва да се направи. Глюкоза, фруктоза и така нататък. Това, което се опитвам да кажа е, че много е важно да не вкарваме тялото в критични режими. Това е едно от най-важните неща, които целим, особено при начинаещи, защото там е най-опасно. Другото, нали, което мога да дам като съвет, нали, е да се гледат тези малките стъпки. И човек някакси да си ги отпразнува, някакси да се, както казва на български, да си дава едно евала, да се потупва така сам по рамото и да си каже good job, нали, добре свършена работа. Що? Защото когато се възнаграждаваме за някакъв постигнат успех, ние някакси маркираме тези моменти на реализация, да го кажем. Ето сега, нали, поставил съм си една малка цел, изпълнил съм я, хоп, да кажем, сега ще си купя една хубава риза, да кажем. Или си чекпоинта. Да. И това ни дава някакво чувство, някакво усещане за прогрес. Нали, един вид, че вървим в правилната посока. И аз примерно съм си оказал на себе си, на всеки месец, така се проверявам, ако съм си изпълнил, нали, това, което съм си поставил за цел, хоп, се награждавам с нещо. Нали, това си е моят метод. Аз не обичам санкции, аз обичам да се награждавам, като съм си изпълнил мисията. Нали, има някакви други хора, по-мазохистично гледат на нещата. Всеки си намира своята формула. И в този ред на мисли, това е, нали, един вид пак да поддържаш мотивацията. Имаш някаква отговорност и към, не само, нали, към себе си, имаш отговорност и към нещо, защото си кажеш, аз не само, че искам да вляза във форма, ами много искам да си кажем да си купя и този часовник. Ама аз и сега имам парите да го купя този часовник. Да си кажем, ще си купя този часовник, само ако съм си изпълнил поставената цел в салата или спорта или както да е. Нали? Така. Ами, ако искаш, ти може да добавиш нещо към... Аз и тук съм добавена точка, ако си поставяме крайни ограничения. Нали? Защото аз, нали, мога да го развия, ама ако искаш... Всяко нещо, което е в крайности, не е нито здравословно, нито полезно. Да, значи, тото и най-често срещаните реплики тук, нали, в тая точка са отутре спирам джанк фуда, нали, никакви такива буклучаи храни, дюнери, бъргери, пици. И при първото нещо, което да зачарова примерно в тренировките и си казал, какво се занимавам с глупости, отиваш и избухваш една голяма пица или дюнер или каквото и да е. Ето е много важен момент, тук добре, че го каза, ми изплува, нали, следващото нещо. Има два типа хора. Едните тренират, за да се хранят правилно, нали, един вид да, след като завършат тренировката, се чувстват отговорни към себе си, да дадат най-добрите възможни вещества на тялото си да се възстанови. И втория тип хора, които я тренират, за да ядат каквото си искат. Нали, един вид казва сега, аз вече, нали, изгорих 500 там калории, как се ги сметнали, аз не знам, с някаква гривна. И съответно си казват сега, мога да си изям едно дюнерче. То не е така, то не работят така нещата. Един вид ти, ако това в случая го направи човека, той само си плюи на труда. Нали, общо взето така излиза. Не, че няма да има някакъв ефект, но няма въобще да бъде желания ефект. Много далече от оптималния ефект, който мога да постигнем с една прилична порция месце или каквото и да е там, протеин, може да е яйца. Някакъв вид въглехидрат, салатка, нали, правилно структурирано меню. Докато тренираме, се късат мускулни влакна. Ако мога да го сравня с едно да рушиш една къща, и ако искаш да изграждаш нещо ново върху тая основа, нали, съответно трябва да слагаш градивни елементи, а не боклуци. Да, точно така. За да продължиш да стоиш нагоре. Да, качествен материал. Да. И друго нещо, което съм чувал, нали, като крайност, отутре спирам алкохола,
спирам дискотеките, няма да излизам никъде, нали, и така нататък, и така нататък. Сега той са вече прекалено големи крайности, които със сигурност ще докарат човека до, примерно да кажем, една седмица, две седмици, може и да го спази. Но ние тук търсим по-скоро нещо, което long term, дългосрочно да държи човека на правилния път. Нали? Това е мотивацията. Реално, то в един момент човек, ти няма да имаш нужда от мотивация. Ти просто вече си го изградил като Nike. Ти нямаш нужда от мотивация да отидеш да си, примерно си като си гладен, да отидеш да обядваш. Нямаш нужда от мотивация. Нали? Така, ти просто отиваш и си изпълняваш, задоволяваш си нуждата. Организма си го иска вече. Ами да, същото и с тренировката. В един момент тялото ти ще каже, какво става тук, нали? Аз не се чувствам добре, аз искам този цялостен ръш, ендорфин ръш, всичко, което е цялостното ми усещане, което получавам след тренировката, яснота, лекота, всичко останало. Защо не ми го даваш? Нали? Не би ли трябвало и да, когато наистина се запознаеш с процеса, какво се случва, когато тренираш, какво се случва, когато се храниш, как трябва да се храниш, как трябва да тренираш правилно, като си разбереш тези всички неща как функционират, и поне при мен се случи така, аз съвсем естествено исках да следвам правия път, и когато съм след тренировка да спазя правилните неща за хранене, правилните неща за почивка, всичко. В смисъл, обаче, когато наистина се разбрал как функционира тази система, и след това просто вървиш по правия път. А пък при хората, които описахме малко по-рано, които един вид все едно си използват тренировките за извинение, да могат да така с чиста съвет да си хапнат нездравословните храни или нездравословни напитки или каквото и да е. Да. Той, както и в Red Pill темата, не? Нали, за да разбереш Red Pill, трябва да и да го изповядваш по правилния начин, трябва наистина да разбереш динамиката между половете и как се случват нещата по естествен път. Да. Тук само да отворя една скоба, значи те причините човек да консумира този junk food, тя буклучавата храна, може да са много. Значи най-често срещаните са неправилно възстановяване. Нали, пример, казвам, човека не се е наспал, не си е дал на тялото нужните часове, дори покой, ако щеш. Нали, стреса му е прекалено висок. И тогава мозъка, нали, вече дава сигнал за тялото, че иска по-високо калорична и по-така бързо усвояема храна. Нали, един вид... Това се случи и с тебе сега. Ами за кое става въпрос? Преди малко, което си говорихме, как когато сега имаш по-добър сън и по-добро възстановяване, имаш по-малка нужда от разбрах. Точно така, да, аз абсолютно също отбелязах, че даже ми стана странно от колко време не ми се е ядял джуниор. Нали, което и не съм ял джуниор. Даже не съм се сещал. Все едно, че друг път също съм имал кутията с месце и така, нали, всички продукти в багажника. Обаче, въпреки всичко съм учил и някакси съм усещал много силно привличане към този junk food. А сега съня е доста по-добре. Даже като часове, на моменти не е повече, обаче е по-дълбок. И явно тялото си успя да си възстанови, което е много важно. А пък при мен с сегашните ми тренировки не изпитвам никаква жажда за сладко. Аз съм човек, който всяка вечер аз обичах, нали, някои хора си правят салатка с ракийка, аз обичах ликьори и сладки. Пак навик някакъв. Да, това си беше абсолютно всяка вечер. Сериозно? Да. Защо сега, когато тренираме толкова сериозно, то първо, че това ще ме все едно аз правя някаква щета, на мен ще ми е супер кофти да го изявам това нещо, като знам какъв труд съм положил днеска, пред седмици или месеци, нали, то дори няма да ми е вкусно, и отделно нямам това желание за захар сякаш. Ами то захарта специално там темата е много деликатна, защото, нали, това е изключително силно заложено при хората, които имат недостатъчно количество сън. Защото особено пък, които са подложени на по-така умствена работа. Нали, тогава мозъка направо си крещи, мозъка има нужда от въглехидрати, има нужда от глюкоза да работи. И в тия моменти той направо човека изпитва някакъв неустоим глад за сладко. Нали? И това е в голяма степен обяснимо. И пак стигаме до там, че ако
правилно сме структурирали нещата, тото и се изисква много опит. Аз искам да кажа, няма човек, дето е почнал фитнеса, без никакви грешки и така нататък. Не съществува такъв човек. Нали? Дори с инструктор, дори с най-добрият план, който да следваш, пак ще има някакви грешки по пътя. Това е неизбежно. Въпросът е, нали, да има един self-awareness, човек да се анализира, да си казва, чакай малко сега, нали, последната вечер не успях да спа добре, какво се случва, какво обърках, почваш да мислиш, нали, кое, и най-важното да си кажеш кое е най-логичното, защото то може да си кажеш, аз не можа да спа, защото си мисля за оная кифла е там, ама най-вероятно не е това. Най-вероятно причината е нещо по-хормонално, нали. Тук мога да дам много добър пример. Даже ти разбра това проблем. И всъщност даже тогава, аз тогава продължавах, въпреки че тренирах, аз продължавах да си хапвам тия сладки неща. Но и тогава и нямах ясни цели в фитнеса. Помниш, когато правих тежка тренировка, вечерна тренировка тежка, засилил съм кортизола, след нея студен душ, сауна, студен душ, сауна, студения душ още кортизол, сауната още кортизол и съответно ти държиш организма колко 2 часа тренировка, още един час ще кажа сауни и студени душове и така нататък. Много стресиране. И тялото, то е в някакъв такъв режим на оцеляване. И как да се отпусне и да започне да се почива. Ми трябва време. Аз тогава, значи аз в 9 часа съм се прибирал, вече след тази процедура, ял съм, нали, още тежест за организма и после вари спи. Трудно, да. То е, че играта с тия тайминга, ако мога, правилното време, когато трябва да се тренира, яде и всички тия възстановителни процедури, защото тя сауната сама по себе си не е вредна. Нали, студения душ също не е вреден. Въпросът е, нали, кога е правилното време да се приложат тия неща. И нали, тук пак зависи. Какво си консумирал при тренировка, нали, какви стимуланти, така нататък. Много неща. Но... И след като го разсъждахме това с тебе и ми го каза, то беше направо на следващия ден, когато спрях да правя това извращение. Те да му кажа. И пак от YouTube. И съня веднага се подобри. Не се подобри веднага. Нали? В смисъл не стана веднага топ съня, от който има нужда човек, нали? Но веднага имаше подобрение. Много добре. И сауната след това си остана за рездия и възстановяването беше по-добро и организма се чувстваше по-добро, съня всичко. Аз до някъде даже го отдавам на факта, че много фитнеси имат тия спа процедури, нали, в пакета, да го кажем. И човек като влезе, нали, в самата зала, то е включено в цената. Значи, и той си казва... Особено ако си платил. Не, аз искам да използвам всичко. Да, искам и солна стая, парна баня, сауна, всичко. Аз единственото нещо, което бих препоръчал след фитнес, по-скоро, ако наистина се включва някъде басейн, човек просто да си потопи тялото така, да може водата да го отпусне, да го релаксира, нали, по някакъв начин, това е. Но пак не трябва да е студена. Не да е студена, по-скоро в някаква нормална, даже по-скоро клоняща към топла. Да. Нали, висока температура. Помня пак, ти ми го беше казвал, как трябва да мотивираме, как трябва да предразположим тялото за следващото нещо, което ще правим. Нали? Съответно, ние да го подготвим за тренировката. След това обаче, след тренировката, да го подготвим, че той вече трябва да се отпусне и да почне да се храни. Най-добрият начин да го отпуснем това тяло е не като го влезем в студения душ, в сауната в студения душ или каквото и да е, нали? Ами след тежката тренировка правим горещ душ, нали? Това тяло да се отпусне и съответно след това като почнем да се храним, вече дали сме на сигнал на тялото, че той вече може да почива. Нали? Не го чака след 5 минути нова серия мъртва тяга на Макс. Или да бяга съблезъб тигър. Да го да спасява тук родата. Да, те са важни неща, наистина. Ако направим примерно студения душ преди тренировка,
ти много добре знаеш Ние си правим тук нашата каква процедура. тренировка правим след като сме влезли в 6 градуса вода. И той вече няма 6 градуса, ама пак става. Говоря за предното щастие, Да. предните 2 месеца. Сега трябва да се стои по 10 минути. Нали, горе-долу сме го установили. 10 на минути пак не е същото. Еми не. То си стоиш на 5-6, ама после като излезеш, като тълхне, то с 3 градуса въздух. Еми, сега е бруса. 12 градуса водата. На петата минута във водата усещах как тялото вече направо, по цялото горе, то направо беше топло. Имах Да. чувство, че мога да... Вече не си усещах много пръсти, нали, Да. на Пак ходила и изтръпваш. така нататък. Да. А към 10-та минута, в смисъл, не знам каква печка пуска тялото, обаче аз направо ме е горещо. В смисъл, направо ме е приятно. Да, и той като излезеш, така, сега е една идея по-топличко. Сега е, че има много скачащи в морето. Лятото идва. Така е, така е. Януари месец се виждат сериозни смисъл. Те не се виждат, то няма. Те ги няма. И така. Това е. Ами, мотивацията как ще я поддържаме, когато имаме ясните цели в фитнеса, знаем какво искаме да постигнем, имаме търпението и го изградим. Тренировъчният ден влезе в нашия график и ни е навик. Нали? Да, И особено, както казахме и в предния епизод, да използваме тренировките в наша полза за по-продължителен работен ден или по-остър ум, повече издръжливост, повече сила, повече дори комбат трейнена работа, зависи какво работиш. Да. Той е много важен момент, където хората обикновено просто, така да кажа, от незнание или от... Аз съм далече от мисълта, че примерно човек си е купил карта за фитнес и няма да може да отдели там 15-20 лева за някакъв съвет от инструктор. Нали? Смисъл според мен. Сега някои хора съм виждал опитват някакви свободни съчинения или да копират там другарчето, или да копират там оня коравия батко, нали? В Чакай фитнеса. сега. Българина разбира от всичко. Да. То е ясно, ама това в един момент, той разбиране, нали, въпросът е до какви резултати ще доведе. И аз даже като задавах тук няколко въпроси, сходна, нали, тема, така, какво било полезно на начинаещите, нали, едно от най-полезните неща, и ми казаха да направиш един туториал как се използват уредици. И аз само стоя така и към туториал как се използват уредици. Мен дори не ми е минало през главата, че някой може, сега някакъв там усукан по-специфичен уред, нали? Да, окей, може да не знаеш как се ползва, нали, как се настроя. Ма повечето те са някакви, имат си инструкция, имат си, нали, обяснение. Най-малко. Да, тези така, нали, машини или как ги наричат Да. повечето хора, нали, то там няма как да сбъркаш упражнението. Почти, да. Но при основните упражнения, нали, там има къде да сбъркаш. Но просто Да. начинаещия не трябва да започва с основни тежки упражнения. И аз имах такъв случай, нали, в тук, може да направим реклама в Сенши. И отивам там, нали, първия път. Той беше първият ден, който влизам в Сенши и гледам около 12-13 годишно, мисля, че е момчето с така набори негови. Той е сина на един мой бивш колега. И съответно гледам ги, пробват там някакви тежки упражнения, отивам момчета, дайте тук да ви дам някаква насока, нещо да ви помощ, виждам, че са доста изгубени. Пък все пак момчето го познавам, аз иначе не са намесен. И те ми викат, покажи ми как се прави мъртва тяга. Чакай, И аз такъв стоя, викам, добре, хубаво, нали, почва да им показвам, аз въобще не се замислих. Защото, нали, така обяснявам, така трябва да застанеш, разкраш всичко и после се усещам, викам, каква мъртва тяга е. Я да ги питам тези момчета, нали, въобще за първи път идвали. За първи път влизали в залата и сега някъде гледали някакъв клип в YouTube, там било показано как се прави мъртва тяга. Те искали да почнат. Викам, мъртва тяга, моето момче, се прави, може би месец-два, така трябва да миниш тук да пообиколиш всички уреди и така нататък. За кого казвам ти? Много често сега мотивацията идва от някакви такива идоли от интернет. Нали? Те какво приказват, не ги знам. шорт-търм мотивация. Нали? Като да използваш Андро Тейт с 2-минутни рилчета да те мотивира и аз, сега ще стана топ бизнесмена и си купувам ламбото, обаче тя тази мотивация от тези рилчета колко трае. Нали? Да. 10 минути ще го помниш и си приключил. Той има един много важен момент, нали, че те с работата запалват. То усеща, всеки го усеща, ето и нещо в рилчета, такива шортс, така нататък, нали? Жъгва нещо в тебе. После като си, да кажем, че ще накара човека
да си стегне там сакчето, раницата, да отиде до залата, нали? Обаче, като дойде време наистина да свършиш работата, тогава вече усещаш, че тези рилчета не работят. И дори 2 часа да си гледал рилчета и шортчета, няма как да стане тази работа, нали? И според мен ролята на тия, ако мога ги наречем така мотивационни, нали, клипове, по-скоро би могла да бъде в някакъв момент, където ти имаш някакво мъничко такова плато, да кажем на 10-то повторение си, пък искаш да направиш 11, това ти даде някакъв хъст там да избуташ едно отгоре. Нали? Така да го кажем. Никога не съм гледал видеа стил Motivation. Да. Аз по-скоро си пусна наистина клип със стойност. Човек, който зависи за каква област става въпрос, наистина ще ми даде качествени и адекватни съвети в областта, където съм запален. И няма да имам нужда от някой да ме нахъса с тона си, който го води, или давай колко ти си топ, нали? Да. Тук отваряме една много важна скоба, нали, ако мога да го дам като съвет, защото и с жена ми тук разговаряхме напоследък на едни теми и аз си казвам така, според мен най-правилната стратегия, нали, като цяло в живота, остай го фитнеса, ти да приемаш съвети само от човек, който е, ако не е невероятно успял, то изключително добре успял в областта, в която ти говори. Нали, защото той не винаги ще каже нещата както са по книга, не винаги ще каже нещата, каквито там си чел в университета или нещо такова, или там не сега, без значение. Обаче той човек е врял и кипял в това нещо, знае какво приказва. Нали, минал е пътя. Нали, така човек, да кажем. който не е теоретик, се е изстрадал трудности по пътя. Точно така. Все едно лектор в университета, който е на заплата в университета, ми говори за бизнес. Брат. Да. Какъв бизнес е въртя точно. Чакай. Това е много добър пример. И също, защото много често, примерно, срещаш някакъв човек на улицата, той ще обяснява каква била твоята връзка, какъв бил твоя партньор, пък ти го гледаш, той примерно въпросната жена разведена, няма нищо зад гърба си, нали? И като 40 годишна феминистка с котката ти говори, обяснява на 20 годишните мацки как да бъдат щастливи. Примерно, да. За това говорим, нали? И затова казвам, слушайте хора, които са постигнали това, което вие искате да постигнете, че аз даже надскачам, а казвам, са изключително добре са го постигнали. Постигнали са изключително добро ниво. Нали, в това, което ние целим. Мисля, че това като цяло тук засегнахме няколко теми странични, ама дано да е полезно на хората, защото това са важни. Пак бих добавил да. В тренировки. Пак хормоните. Ние не сме по-големи от хормоните. Когато наистина не отиваме в фитнеса просто, защото сме изгледали риелчи 2 минути и сме се надъхали, после като почнем да направим, отиваме на лежанката, аз тази серия ще я пропусна. Да. Когато наистина започнеш да тренираш и засилваш силата и издръжливостта и изкарваш наяве правилните хормони, те хормони те потикват да продължаваш и да искаш на следващия ден пак да тренираш. Тук се опитам да кажа, много важният момент е, нали, тук пак задълбавам фитнеса, но то там е лесно да се даде пример, да имаш ясно структурирана програма. Защото, нали, то е ясно, че програмата няма да е за цял живот. Тя примерно първия месец ще е една, втория месец ще се промени, след една година ще е напълно различна. Въпросът е човек да има някакъв план, разбит, нали, по дни, как да действа. Защото много хора пак трябва да си разбрал как функционира този процес. То много е трудно човек в начало да ги знае тия неща. Аз заради това по-скоро съветвам по някакъв начин, има и някакви там, дет продават програми за по 20 лева, 20 долара нещо в интернет. Нали? Дори и това е по-добре от никакъв план. Нали, казвам, като човек няма възможност да плати 100 лева на инструктора, дори и това за един месец, и той трябва да знаеш и на кой инструктор да платиш. Това не е лесно. Даже може би това е по-трудното. Да, така е. Те горе-долу ще дадат един и същи съвет. Все пак тия хора са опитни. Откъдето да си взели сертификата, те знаят за какво става въпрос. Нали? На ниво начинаеш, няма как да причинят повече демидж, отколкото човека без знания ще се причини сам. Нали, така да го кажа. По-скоро даже, може би, няма го натиснат достатъчно. Аз така мога да кажа пак от моя живот, каквото и да съм искал да правя,
винаги съм успял да се обградя с хора, които са можели да ми помогнат. Да. Разбирам. Бре, исках да почна здрави тренировки Да. и веднага си намерих правилната среда. Светлю, ти го казах, ти го познаваш. Ти, Мерси, нали, мерси, съответно, веднага и веднага почват резултати. Защото аз като сбъркам нещо, пък Светлю, примерно, тогава като ходихме с него, на всяка тренировка имаше, той не ми беше като треньор, нали, но винаги поглеждам и правим някаква корекция. И аз другия път ще го направя по-добре. И много важно, когато тренираш с такъв човек, ти не си толкова мотивиран да да го настигаш или да правиш много килограми. Ти наистина си мотивиран да го направиш правилно. Да, разбирам. И той самият те потиква ти да... Виж сега, Коко, няма нужда тук да се пъниш с тези килограми. Направи го правилно. Взимах женския лост. Изобщо не ме интересуваше, примерно имаше един друг приятел, той ми се смееше, че вика, колко ти ще правиш червения лост. Да. Обаче сега, с женския лост ли правя или само килограми? То е съучение на техника и така нататък. Човек трябва да се преглътне егото понякога, да прави такива неща. Когато наистина искаш да правиш нещо, просто трябва да си достатъчно комуникативен човек, нали, за да се почне да се огражда с правилните хора. То аз искам да кажа, че когато човек наистина иска нещо, то не знам, аз не вярвам чак толкова дълбоко в Вселена и такива закони, но някак си живота така ти подрежда нещата. Винаги така се е случило. От някъде ако не е информацията, то човек, ако не е човека, то средата, нещо се появява там да ти подаде ръка едва ли не. И примерно ти или други хора в фитнеса, които са като тебе, нали, тренираш от много време, виждаш ги, че са с заряд в фитнеса, нацепени големи мускули, нали, всичко им е топ. Когато видят един начинаеш, обаче наистина устремен и искаш да се научи и ги пита за съвет, на 99% съм сигурен, че този човек ще помогне. Ще помогне, да. Защото аз като бях 10 клас, 59 кг, да. И отивам в фитнеса, нямам никаква идея, ходихме там с един приятел, обаче виждаха, ходихме в такъв мъжкарски фитнес. Нали, с железа. С железа. Праколяк. Да. Представям си. И там беше само бабанки стил тебе. Големички мъже. Да. И като видят този заряд, те сами искат да ти помогнат. Обаче, не да отидеш на фитнес, защото си гледал Андрю Тейт, там те е надъхал нещо, отиваш с ясната цел, както говорихме в предния епизод, ти да се начертаеш какво искаш, защо отиваш там? Какво искаш в този фитнес? Някой ми казва, нямам казва името, аз отивам на фитнес за здраве. Да. Брат, ти сега болен ли си? Да. Каква е тази цел за здраве? Тото е, че тази цел за здраве, тя много бързо се изчерпи, защото аз пак казвам, толкова е за здраве, нали, ти ще направиш някакви изследвания, ще видиш, че всичко е наред, дори да не е било наред. И ще си кажеш, ето вече съм здрав за кога тренирам. Нали, или примерно ще разредиш тренировки. Ще кажем, аз може би с 2 тренировки на седмица, аз пак съм здрав. Ще продължа. После аз и един път да отида, пак съм здрав, защото вече нали, се изчистих. Вера, с който ходиш, аз днеска няма да отида, хубаво, аз няма отида, аз съм си здрав. Да, тук наистина е много важно. Пък ти ако не отиш на зала, аз отивам на зала. Нали? Да. Или... Така е, или обратното, да. Ние не чакаме другия за да пристъпим напред, ние просто трябва да се комбинираме. Ако не можем да се комбинираме, нали, всеки пак ще си даде макса. И така. Тук нали, ти зачекна нещо много важно, нали? И само извинявай, това за... не го довърших това за хормоните. Добре. Нали? То не, че ще кажа още кой знае какво нещо. Обаче, важно. ти като отделяш този окситоцин, тялото той си го иска още. Нали, смисъл ти ставаш адиктед към него. Ендорфини, всичко и така нататък. Както можеш да станеш адиктед към алкохол и към цигари, към всякакви такива неща, ти можеш да станеш адиктед към хормоните, които отделяш по време на тренировка.
Еми да, те А. хората и към секса се пристрастяват, към какво ли не. Така че да. Просто програмирай мозъка си да се пристрастява към трудните изграждащи неща. Нали? Еми то ще Защото- отнеме време, но е много ползотворно. Нали, Защото това това, е. което... Тия хормони, които ще отделиш, когато постигнеш нещо трудно, нали? Само ще табулства да ставаш все по-добър и по-добър. Да, това е много важен момент и също самите трудности, с които се справяш в залата или спорта, без значение. То може да е бокс, кикбокс, така нататък. Нали? То пак е вид трудност. Нали? Тялото, човешките качества, ако щеш даже желанието ти да се предадеш е на така, на кантар, нали? Обаче въпреки всичко продължаваш. Тото изгражда някакви качества, които ще помогнат и в бъдеще, нали? Извън залата. И затова аз съм даже доста така на мнение, че трябва човек да тренира доколкото се може натурално, защото когато го правиш по този начин, знаеш, че резултата, който идва, ще бъде резултат от твоите усилия. А когато взимаш някакви тежки препарати и така нататък, не дай си Боже инжекции и по-силни, ти не можеш да разбереш той ти ли си или препарат. Разбираш ме кой искам да кажа, нали? Някакси, или ще си кажеш, добре бе, хубаво, аз примерно взимам такъв и такъв препарат, аз как да разбера дали съм по-добър от този човек, или как да разбера дали съм след един месец няма да бъда на много по-ниско ниво, като го спра, отколкото, или примерно имам и друг момент, който съм виждал, тук няма отварям, и трябва за тези стероиди, всякакви други тежки препарати, трябва отделна тема, но само да кажа едно нещо. Много хора, които познавам, изпадат в състояние, нали, нацепват се, нарязват се за състезание и така нататък, стигат някакъв чудовищен размер и после като спрат, защото те не могат да продължат, нали, че тялото е в критична фаза. Има един такъв психологически момент, където един месец са като изгубени. Ма те го знаят, защото вече не го правят за първи път. Те са готови да му платят цената. Ама не всеки от там подрастващите 16-17 годишни, където им идва на къла да ползват, тъй, защото решили, че искат се нацепят за лятото, те не са много наясно. Нали, виждат мускулестия тип дяк, че той ги взима тези неща и вярват, че това е правия път. Да, това е правия път за него, но не и за тебе. Това е някакси, което аз сещам и като отговорност в нас, нали, аз се приемам в тези малко по-дълго, да кажем, трениращите от дълго време. Какъв месец пращаш на останалите, нали? Защото аз примерно някой път, как така, се пъна и не успявам вече като вляза в последната фаза на тренировката си, вече не успявам всичко да го изпълня по най-безопасния начин. Защото съм изморен, искам да избутам без почивка. Ма ти кросфитърите не правят всичко по най-безопасен начин. Някой път просто ти в стремежа си да свършиш работата по-бързо, защото така ти е целта. Ти искаш с минимални почивки да стигнеш до края. Нали? Това е... Такъв е обема, такъв е интензитета. И изпълняваш нещо неправилно. Какво се опитам да кажа? Някой човек ще видиш, каже, брат, ти не знаеш как се прави тези упражнения. Нали? Ела ще ти покажа. Ще кажа, че не е до това, бе. Не е до това. То е до, нали, целта. Ти в един момент, това в фитнеса също има читинг. Те професионалистите на последните повторения мятат са там, нали, хвърлят тая тежа, само и само той да изпомпа последните там 10-20% от мускула. Ти не можеш да го направиш чисто до последното 50-то повторение, примерно. Няма как да стане. Нали, това е немислимо. Но това може да си го позволиш ти. Да, точно исках да кажа. Защото Защото сме загряли правилно, защото сме минали по пътя, тялото е готово, ти знаеш къде да спреш, какво не трябва да рискуваш, какви движения не трябва да правиш. Ти правиш грешно, ама сейфти грешно. Безопасно грешно го правиш. Тъй да кажа. А пък начинаещия, като се изпълва на нещо тежко, той не го прави сейфти. Сейфти грешно. Да. Те го правят и доста опасно грешно, да. А и тая мускулна маса, организъм, който си изградил, нали, той със сигурност е доста по-резистентен на грешка, отколкото начинаещия организъм, който влиза за първи път в залата. Да, аз те разбира. Случва ми се, приел някой път дори днеска ми случи, една тежест тръгна ми се изплъзва, обаче тялото ми така е хвана, така е спря, че аз все едно... Това е друг и вече рефлексите, които развиваш и да се предпазиш. А пък ти си правил правилно упражнението хиляди серии. Да. Нали, вече мускула го е научил това правия път да се случи
и съвсем естествено, както да ходиш. нали? Да, точно така. Като можеш да ходиш, съответно, ако Ти не нещо се мислиш случи дали да ходиш стъпиш правилно. на криво, нали, Да. съответно веднага имаш рефлекса да Коригираш. да коригираш. Да, Нали. А да, ако не си точно. ходил от 10 години, дали ще го имаш този рефлекс? Еми трудно, да. Даже... Просто си научил правилния път за извързяването на движението. Да, и основната ми идея беше, ако някой начинаеш, гледа в този момент мене или някой по-напреднал и ще си каже, гледай, то го прави, сигурно и аз трябва така да го правя. Ама не е така. Значи, това е проблема, който аз виждам и се опитвам да го набия в канчето, в главите на повечето подрастващи. Не дейте да гледате завършен продукт, защото този човек вече е почти завършен. Нали? Той вече 10 години е правил този спорт. Блъскал е, правил много грешки и така нататък. Той е също като всички искат да бъдат като Рони Колман, ама никой не иска да дига тежко. Ама Рони Колман сега ходи с 2 патерици. Нали, той не го виждат. Те виждат Рони Колман от едно време, дете излизаш и си е такива вени колкото ръката ми и нямаш по-голям от него на сцената. Нали? Защото всеки иска да е вау. Ама трябва да си готов и да му платиш цената. Защото човека е имал най-добрите рехабилитатори, най-добрите добавки, най-добрите препарати и пак ходи с 2 патерици. И да ни говорим за нали, възстановяването. Защото Точно така. ти след залата ще се храниш по правилния начин, ще предразположиш тялото за хранене по правилния начин. Общо взето, както го описах в началото, Да. ти си съборил едната стена и почваш да я изграждаш с новите тухли, нали? От този протеин, Да. който си набил с храната. Но когато начинаещия това нещо не го знае, нали? И не го направи по този начин, Да. той не успява да възстанови потрошената стена по правилния начин. Със сигурност, да. И особено ако е пренавит и тренира много повече, отколкото да се възстановява. Нали? Един момент Да. тялото крашва. Ето е една от точките, де съм си писал за нали, саботьорите на мотивацията, точно пред тренирането. И то кой имаме предвид, защото сега нали, не е много ясен този термин, много хора си мислят, ще отида, ще направя 4 часа тренировка и претренирах, защото съм се изпилил с някакъв там претренировачен продукт, да. Не. По-скоро пред тренирането ние какво визираме, значи ти вече се събуждаш се да кажем сутринта и усещаш значи, умора, едно такова нежелание, ако щеш даже да станеш да отидеш на работа. Тото и не е добър пример, но имам преди, че физически си отпаднал. Нямаш желание да отидеш на тренировка, главоболие имаш, така нататък. Той са симптоми, ако мога да го нарека, на претренирането. А пък претрениране по-скоро означава системно човек да е тренирал с или прекалено голяма тежест, прекалено голям обем, т.е. да е подлагал тялото си на доста по-голям от нужния стрес. Нали? Да кажем съчетано с не чак толкова качествена храна, недобър сън, не дай си Боже още някакви други неща. Нали, тогава вече говорим за точно това. Значи, както казах преди и сега пак ще се повторя, човек за един ден не може да претренира. Значи претренирането е резултат от системно нарушаване на тия правила, които сме ги споменавали. 8 часа сън, хубава храна, нали, систематично трениране. Аз както съм казал, ако човек е начинаеш, един ден тренираш, един ден почуваш. Ето е най-доброто, което можеш да направиш. Може би трябва да направим епизод именно за тая такава структура. Добре. Нали, общо взето как работят процесите и защо се случват по начина, по който се случват. Нали, и когато наистина разбереш процеса как функционира, Добре, ще запиша и така. би трябвало и тренировката ти да става по-добра. Би трябвало, да. Но това е нали, в общи линии какво се има предвид нали, в претрениране. Особено при начинаещите, при тези, които те първа започват или да кажем New Year Resolution от 1 януари, Да. нали, се хвърлям и тая хипернавитост, дето нали, човек скача в заешката дупка и после изведнъж хоп, не знае как да излезе. Какво се И случи? почвам наслагам на лежанката някакви луди килограми, Да. отзадя ма пазят двама човека. От ляво и дясното, това да. като го казах, по-скоро, ти ако греша ма поправи, но Да. по-скоро служи по-малко килограми, обаче, примерно да напред с лежанката. Да. Но избутай, направи си, примерно, те 8 повторения сам.
за да можеш, Да. за да можеш да гледаш, да следиш развитието. Защото, примерно, сега си сложил, да кажем, 60 кг, правиш 8 повторения. Да. 8 повторения. След това, обаче сам. И ти знаеш, че можеш да направиш 8 повторения с 60 кг, Да. 4 серии, примерно. Да. След това дигаш на 70. Постепенно Да, като 65, вдигаш, 70. да. И вече знаеш, ти можеш да проследиш всяко нещо. Ако искаш да се развиваш, трябва да можеш да му следиш развитието, нали, съответно. Аз Пък, да, ако кажи, слагаш кажи. човек, който постоянно да ти помага, ти как точно знаеш къде се намираш в своето развитие? Да, разбирам. Хубаво е да се използва спотъра. Аз съм на мнение, че даже може да натиснеш човек за... Примерно, за твой конкретния пример, 60, аз бих направил стъпал 60. Просто слагам някакви килограми. Да, аз казвам, ако е 60, бих сложил 65, ако е 70, пак бих сложил 75. И бих опитал да видя колко ще ми е максималния брой с човек отзаде, дето му казва, нали, ти ще ми помагаш само като видиш, че съм спрял. Няма да ми помагаш, ако видиш, ако лоста се движи, ти няма да помагаш. По-скоро имах предвид за, Да. примерно, трябва да направя 8 повторения, аз вече на 5-то почвам едвам, човека трябва да почне да ми помага, пък останалите направо, той си ми маха примерно едни 10-15 кг от тежестта. Ами да кажем, че за моите разбирания, ако си начинаеш, под 5-6 повторения не трябва да падаш. Нали, това е. Просто давам някакви такива елементарни примери с повторения да ми разбереш да. това, което искам да кажа. Вижте, аз съм бил, доста време съм тренирал, нали, с потър, защото съм се страхувал от ето и нещо. После разбрах, че не е толкова опасно на лежанка да се затиснеш, като турваш там тежестта на... Защото тогава, времената ние като започнахме, такива щипки нямаше. Не съществуваха такива понятия. Тежестта се слагаше и просто обръщаш се там и това е. Сега обаче с тези щипки става много опасно. Особено с големите килограми. Като затисни, то не да го обърнеш, не да го завъртиш. Аз съм използвал сега, нали, спотъри за около 5 повторения. Но основната идея на цялото нещо е, според мен, човек да се опитва леко да надгражда. Примерно дори аз като съм стигнал 130 кг, пробвах с 132,5, после 135, после 137,5. Ама той са на различни тренировки. Аз дори не говоря в една и съща тренировка, че съм го пробвал. И... Имам и озвучение. Да, пусна с саундтрака, почна най-сетне, аз се чудих къде. И съвсем друго сега. И каква е идеята? Идеята е, че малката инкрементация е изключително важна. Но това може да си го позволиш ти вече след доста... тогава, когато си имал спотър, ти не си бил абсолютно начинаеш да я търсиш спотър, нали така? Да. В смисъл, че да стигнеш за спотър, значи вече имаш месец-два в залата, обиколил си всички уреди, обиколил си бая и упражнения. най-малкото знаеш, нали, проследил си с колко килограма можеш съответно конкретните повторения, които трябва да направиш. Да, това е, че с времето се научава човек на едно изключително важно нещо и то е, че силата като цяло не е постоянна. Значи, особено като сега имаш някакво, да кажем, че отгоре-долу, докато си студент, пак също. Зависи колко си спал, колко си ял, колко, нали, възстановяване всичко. Отиваш в залата, влизаш, ти путаш там, примерно лоста, както с 60-80, то ти тежи, ти казвам, направо ще затиснем и разбираш, че днеска не е ден, де че правиш пиар, няма да правиш тук, нали, десятка с някаква сериозна тежест, ами по-скоро ще намалиш тежестта, ще изпълниш малко повече повторения. Нали, по някакъв начин модифицираш нещата. Но пак трябва да знаеш процеса. Нали? И защо това нещо се случва. Нали? Да, точно това е. И да знаеш, че има такива дни и това е нормално. А не това защото ако не познаваш процеса, това има голям шанс да те разочарова. Ако те разочарова, ти загубиш мотивация. И на щото отгоре, а пък ако не го разбираш и продължиш да се натискаш, ти пък или ще се контузиш, или ще имаш така мускулна треска на следващия ден, че ти най-вероятно ще пропуснеш тренировка. Аз това се опитах да кажа, защото не е опасно, ако си влязъл в залата и правиш примерно с 3 повторения по-малко с предишната си максимална тежест. Опасно е, ако продължиш да натискаш на инат, се контузиш, защото тогава ще си чал за дълъг период от време и тогава само ще си мечтаеш да направиш даже тия повторения с тая тежест, дето допреди малко си мрънкал, че нали, ама, що нямам прогрес. Ами ти ще го приемеш като някакъв индикатор.
ще си кажеш, явно съм претренирал, или явно не съм дал достатъчно време на тялото си да възстанови. Или явно, примерно, съм качил сила и издръжливост в някаква друга област за сметка на... Защото той при кросфитърите е тъй. То винаги нещо жертваш. Значи ти не можеш да си силен, бърз, издръжлив и да имаш най-голямата експлозивност на света. Значи то в един момент едното дърпа, той като в тия тъничките, нали, как да кажа, настройки на музиката. Ти не можеш да дигнеш баса догоре, защото тогава виждаш, че нещо не работи. Ти дигаш баса малко, дигаш другото и И на определена песен, на определена тренировка, примерно работиш повече за издръжливост, на определена тренировка работиш малко повече за сила. Те винаги и не можеш да имаш максимална сила да буташ 200 кг на лежанка, обаче да ги бутнеш за 50 повторения. Нали? Как да стане? Как да стане? Ти трябва да си някаква генетична аномалия. Като влизаш в тая еуфория, адреналин, този ендорфин, който се отделя, надъхан си в началото и ти просто искаш този прогрес да става по-бързо и слагаш тези тежести повече и повече. И затова съм благодарен на Светлю, нали, в началото, че той можеше да ми слага тази корекция и както казах, ако ще и с женския лошо правя, обаче аз първо да си подложа основата, да се науча на правилната техника и след това да продължавам да слагам тежести. Тук има една, нали, много тънка граница, защото сега, при базовите упражнения си има абсолютни правила, там няма да мърташ. Вече като... то да сложа скоба. Нали? Аз тогава, нали, правих кросфит тренировки, съответно те бяха сега от такива базови упражнения. Нали? Не съм правил с машини, където няма как да сбъркам, като за, нали, тези базови упражнения, по-добре с женския лос, ама се научи да го правиш като ход. Да, и то ти във времето просто разбираш, че трябва да направиш някаква корекция, защото си казваш, дори тези дребните детайли, примерно на мъртвата тяга ще направиш обратен захват, нали, ще си кажеш, по някаква причина, по този начин мога да вдигна по-голяма тежест. Да тестваш всичко. Да. После на лежанка лягаш, ама ти гледаш, че ръцете ти идват малко така или малко навън, не са абсолютно перпендикулярни на пода и си кажеш, виж, значи имало начин. Ти ако щеш и ровиш в YouTube и ще кажеш how to properly execute bench press, нали? Как правилно да изпълняваме избутване от ле. И ти ще видиш, ще кажеш, значи тук примерно мога да натисна малко повече с краката, мога да стегна малко лопатките отзаре, нали? Така. Но трябва да си почнал с някакви леки basic. Някакви супер леки килограми, за да можеш да се научиш на правилното упражнение. И вече като говорим за хипертрофия, вече тук за мускулна, нали, изграждане на мускулна маса, тук вече има едни много специфични неща, като примерно да изкривиш китката малко навътре, да изкривиш китката малко навън при трицепс, да опъниш до край с извъртане. Ето и са някакви древни неща, които тялото се научава във времето. И тук най-интересният момент е, че те не са едни и същи за всеки човек. И че ти нещо просто трябва да му дадеш време на тялото, като го ангажираш с основния принцип, нали? То трябва да усеща мускула да работи. Нали? Говорим тук за хипертрофия. Той колкото по-правилно правиш едно упражнение, по този начин натиска пада на правилния мускул, разбиваш го по правилния начин и после можеш да дигаш правилно и килограми. Но примерно, ако си спомняш, веднъж правих лежанка с дъмбел, обаче го правих супер широко. Дигах така. Нещо средно между флайс и бутане с дъмбела, който не ми натоварва правилния мускул, то ми натварва, ако беше повече рамо. Повече рамена, вместо да ми натварва гърдите и трицепса. И пак колко е важно, нали, да има кой да ти подскаже, че ти правиш нещо грешно. Защото утре най-вероятно няма да мога да кача килограмите по този начин, като го правя. Аз си мисля, че правя гърди, пък аз всъщност правя рамо. И си кажа, защо нямам никакви резултати в гърдите? И пак губиш мотивация, защото се разочароваш. Тук има един много важен момент, нали, където ние всички влизаме с его в залата. Нали? И въпросът е, че има чисто функционални упражнения, като
Нали, мъртвата тяга, клека, лежанката, раменната прес, това не са упражнения. Набиранията също Набиранията, да, точно така. Това не са упражнения, при които ние търсим максимална мускулна активация на определена група. Нали, примерно ти докато, защото много хора казват, правят лежанка, това е упражнение за гърди. Да, това е упражнение, което удря предимно гърдите, обаче ти в един момент като прогресираш, осъзнаваш, че този упражнение участва цялото тяло. Защото ти си подпрян с крака, стегнал си перките, избутваш, той избутваш и с трицепса, с рамото, ти не избутваш само с, нали, всички тия мускули работят синергично, нали, в едно движение. И ти ако искаш да постигнеш максимална тяга, нали, максимална тежест, ти трябва да използваш всичко. И аз за това съм фен на това. Използвайте тези базови движения, ама не търсете напомпване, нали, това е термина, в мускула. Ами търсете да го изпълнявате правилно, безопасно и в някакъв диапазон, там 8-10 повторения, така че да е, нали, достатъчна тежест, която да може да се контролира. Не да основните упражнения да правиш двойки и тройки, особено като си начинаеш. Да, ето е също много, много, много опасно. Това е, как да кажа, вече въпрос на разбиране на човека за самата програма. Нали, има някои хора, които много обичат да правят еднотипни неща, монотонни неща, супер бавни неща. Виждал съм такива хора, които примерно обичат да ходят постоянно в едно и също заведение. И същите тия хора, ако им дадеш 10 пъти една и съща тренировка, те ще я направят мотано, няма да имат промешки. Аз съм такъв. Да, аз пък съм обратен. Аз постоянно се опитвам нещо да променя, постоянно се опитвам да си кажа, предния път и го правих, може би мускула вече е свикнал, да я го стресирам с нещо. Или примерно мускула ми сега е готов за 10 повторения стои, аз ще сваля малко тежестта и ще направя 20 повторения. Нали? Е така. На мен този начин ми харесва, защото мога наистина да последя. Да, така е. Прогреса, дали... Да, най-големия ми кеф е, когато следя този процес, следя резултата и има прогрес. А пък, ако правя постоянно някакви различни упражнения, аз не знам къде се намирам. Нали, се обърквам. Да, аз правя също като тебе, ако си забелязал, обаче правя само в началото на тренировката. Значи загрявам там, активирам всички мускули, нали, корем, лоърбек, крака, и отивам веднага на упражнението, където искам да се тествам. Да, доста е интересна загрявката. Да, дългичка е, 10-15 минути включва почти всичко, обаче на 10-15 минути отивам първо лежанка, бам, и той ще може да не е ден за гърди. Отивам на първо упражнение лежанка и тогава ще се тествам, нали? Което е много важно, защото си казвам, ето сега съм влязал, сега съм свеж, сега съм, нали, абсолютно правилно загрял. Това е момента да видя как е силата. Защото ако ти си правил примерно тяга на първо упражнение, 100 кг 10 повторения, измислям сега, а после го оставиш за последно упражнение 100 кг, не е също. Сега не е също. Ти си се убил от бой. Ако искаш да тестваш, не става. Да, зато и казвам, много е важно в началото, на правилно загрял, така, атака и вече като скаш прави тяга, после ако скаш ти прави крака, ако скаш ти прави ръце. Нали, обаче въпросът е тягата да е първо. Ами, това ми е и... Това също... Аз, знаеш, правя всичко, на тренировката винаги ме е всички мускулни групи. Да. И това много ми харесва, че примерно, ако ще имаме едно или две упражнения за гърди, аз мога наистина да направя пълния потенциал, нали, на мускулната група. А следващия ден, в смисъл, днес ще направя две упражнения за гърди, и после ще продължа с другите мускулни групи, а утре ще направя други две упражнения за гърди, примерно, или едно, или както е структурирана програмата. Сега говоря на Изус. Да. Нали? И защото, примерно, ти правиш първо упражнение, второто ти упражнение вече не е толкова силно за тая група. Със сигурност, да. Третото и четвъртото е по-слабо. Нали? Там вече има стратегии, да, но по принцип на първото... Но всъщност тук влизам в заешка дупка, това да го оставим, когато почнем да правим някакви по-структуриращи... Да, за структурата аз имам много неща тук да кажа, как правилно, нали, се комбинират упражнения и така нататък. Но, пак казваме, това е много добър метод да следиш прогреса си, то там идва и мотивацията. Нали? Като си видиш, гледай значи трябва да разбереш какъв човек си, нали, какво е твоето нещо, какво те пали. Нали? Да, какво те амбицира. Защото някои хора, примерно, ще ги амбицира да дигна тежестта.
Някои хора може би ще ги амбицира да кажат, аз мадама дет много я харесвам, ма загледа. Значи визуално нещо съм променил. Независимо, че не е мръднала тежестта. Той си е на същото ниво приблизително. Или мръднал малко, обаче си казва, виж, направих впечатление. То зависи кое сетиво е по-развито в тебе. Да. Съответно. И в най-дългосрочен план, нали, това, което надърпа, аз затова казвам на хората, нали, тук пак влизаме в една от точките, дето съм записал за мотивация, да си намерим спорт, активност, която обичаме и която натегли. Нали, а не ние да ходим с нежелание. Примерно, аз виждал съм го в много деца, момичето иска да тренира художествена гимнастика, те я записали да тренира шах. Защото било много важен интелектуален спорт, нали, ма момичето няма никакъв интерес в това нещо. То ще ходиш с сълзи, с нежелание и така нататък. Никакви резултати няма там. И ще постигне някакви посредствени резултати. Дори да не са посредствени, то ще е далече от това, което тя ще постигне в активност, която обича. Или която ще отива с удоволствие, даже тя ще остава извънредно. Няма да брои секундата, ето свърши ми времето, чао. Нали? Това е много важен. В епизод бях казал колко пъти съм почвал в фитнес, съм се отказвал. Сега, що не се отказвам, когато имам ясна цел, разбрал съм процеса как работи и когато съм намерил моя начин да ме държи мотивиран през long term, а не за един месец. Да, и искам да кажа, че самата мускулна маса, ако щеш, нали, визия, то е нещо страшно преходно. Защото ето, примерно, ти ме виждаш, аз преди на 1 април, тогава, нали, достигнах максимума и казах, сменям си вече плана, диетата и всичко, бях 110,6 кг. Сега съм 104 кг. Значи за 4 седмици, няма дори 4 седмици, брай ги 4 седмици, съм свалил 6 кг. Сега визията ми е напълно различна, мускулната ми маса също е различна, обаче се чувствам много по-добре. Много по-функционален, с много по-голяма издръжливост. Дигнал си издръжливостта за сметка на, предполагам, силата. Да, сега няма да мога да направя на рамен прес с стотак 2 пъти. Нали? Тогава си бил експлозивен за по-кратко време, сега можеш да изкараш повече. Точно и той, което в момента се развива, е много по-полезно в ежедневните ми задачи. Както аз казах, нали, професията ми, там се налага да се правят по 20 000 крачки на ден, да постоянно се врежва в някакви тесни места, трябва да поправяш разни и така нататък. Има си странично неща на това, нали, да са капитан, да се кара кораба. Има си и други неща. Доказателство, че тренировките могат да ти помогнат и в ежедневието. Да, обаче пак ти трябва да имаш знанието как да си го структурираш, тъй че да усещаш, примерно, аз ако правя чист бодибилдинг и качвам и набивам като луд, то няма ми помогне. Все едно да, ще се харесвам, ама няма ми помогне в работата. И то като ти пречи, за какво ти е? Нали? Затова чистия бодибилдър си изкарва прехраната. В смисъл, ходи на състезание. Да, и аз мисля, че всички хора в един момент минават през тая фаза, защото си казват, това е правилният начин, защото този човек явно най-лесно изгражда мускул така. Но те после разбират, че този мускул, той за човек, който е средностатистически нормален човек на улицата, той стойност няма. Ако той не може да върши работа. Нали? В един момент ти трябва да се качиш с турбите да била до 3-я етаж и ти се задъхваш, грохтиш, повтиш и ще умираш. А пък иначе правиш 10 сгъвания за бицепс с 50 кг, примерно. Измислям си така някакви. Добре, имаш мускула, имаш силата, а не мога да качиш, а пък гледаш то с клечката съседа, де тежиш. Скача по стълбите през 3. Да, през 3 с същите 2 турби, стига догоре и той продължава да си прави нещо друго, даже не се е задъхал. Нали? И си кажеш, смятай, аз блъскам като луд, правя си режим, нали, не излизам никъде, не знам си какво, пък то бяга там някакви 10 км и се качи с турбите. Значи трябва да има човек и някаква функционалност, базова. Както казвам, един ден ще имаш деца, ще тичаш след децата си, трябва може да тичаш след тези деца. Нали? То ще трябва да облъска колата, трябва да го спасиш, трябва да го хванеш. Не да се дъндуркаш там като чувал с картофи. Нали? И затова казвам, трябва да имаш, пак казвам, далеч съм от мисълта, че бодибилдинга е лесен спорт. Ево на тези хора, дето са решили да се подложат на тия лишения, чудеси, как са навили да се инжектират, да си вредят на здравето и си е тяхна работа. Те са си понесли и ще си понесат, нали, отговорността и, как да кажа, тежестта на своите решения. Но това не е за нормалния човек. Това не е за средностатистическия човек. Не е за човек, който иска да изглежда добре, не е за човек, който иска да функционира добре
и не е за човек, който целта му е на 60 години най-малкото да се разхожда здрав и читав. Нали? Виждаме го. Колко бодибилдъра си отидаха, особено последните години, те казват от ваксините било. Не е от ваксините. Не е от ваксините. Защото нали казват, след ваксините много млади момчета почнаха да си отиват. Не е от това. Просто в средите на социалните мрежи и медиите конкуренцията стана толкова голяма, че тия хора, за да изпъкнат, те вече комбинират десетки препарати. Те вече, нали, преди са взимали 1, 2, 3, клембутерол, че бам, хапченци, инжекцион. Сега комбинират още някакъв препарат за обезводняване, някакъв препарат за... След това минават на тестостеронова терапия, хормон на растежа, още 3 неща. И то в комбинация с тези всичките неща, които в момента се случват, нали, вируси, чудеса и качество на храната, стрес, всичко, и до там водят всичките тия неща. Просто конкуренцията в тая сфера в момента е убийствена. И човек, който до вчера е имал 1 милион последователи, той за да изпъкне, той трябва да прави чудовищни неща и те си имат цена, за съжаление. С това казвам, от една страна е много хубаво да гледаме човек, който взима, нали, в случая стероидите, повечето те, с които ги гледам в Инстаграм, то няма почти ни натурален. И то е много надъхващо, обаче в същото време да слушаш съвет от човек, който взима, да ти дава съвет на тебе, дето не взимаш, как да изградиш тяло, е малко странно. Нали, в смисъл, че той да кажем, че го знае, защото има период, който не е взимал. Ама до каква степен му е бистра преценката и, нали, до каква степен този човек вече разграничава методите, нали, защото си има принципи. Аз за принципите не говоря. Ако имаш ясна цел, ще знаеш кой да питаш. Точното искам да кажа, някакси хубаво е да имаме истински идоли. Нали? То дори този човек може да е, гледаш инструктора в залата, фит момче, 80-85 килца, такъв строен, нали, нарязан, функционален, може да бяга, може да скача, може да прави всичко. То е много по-достойно за уважение и даже ако щеш за възхищение, нали, отколкото да направиш там 100-120 кг мускулна маса. Ти ще я направиш, да кажем, че може и да не я направиш. Може да направиш 100 кг и после ще разбереш, че не ти трябва. Това е горе-долу също като Джим Кери имаше едно, аз съм го запомнил с супер прословото изказване, където каза: искам всеки един човек на тая планета да има по $1 милион, за да разбере, че щастието не е само в парите. Не, че щастието не е в парите, ама щастието не е само в парите. Той същото е. И аз искам всеки един човек да бъде нарязан на 110 кг, целият в мускули, за да разбере, че той няма да донесе щастие. Нали, той просто ще, даже по-скоро ще си каже: майко мила, как да го сваля той нещо сега. Той ще си каже. Защото аз бях там. Аз бях на тези 110 кг. Много се кефех, че мога да дигам тежко тяло, обаче после другата част от деня бях разбит. Бях разбит тотално. А сега, ето, след обед, не съм пил кафе, не съм пил нищо и съм си добре. И знам, че имам енергия да изкарам още до 9-10 и няма да имам краш, няма да имам нещо. Аз си станал в 6, нали? В 6-7, да. Е такова стандартно. Делничен ден. Да. И така. И това е, нали, извода от цялото нещо. Да си намерим активност, която надърпа, и да си намерим човек, който да е наистина, как да кажа, не само да се кефим на неговите атлетични там или всякакви постижения, ами да се кефим как ние може да приложим това нещо в живота си. Защото всеки ти може да искаш да бъдеш топ боксер, топ гимнастик, ама как ще го приложиш в твоя живот? Нали, това е много важно. И другото нещо е, не трябва да се сравняваме с професионални атлети, защото на тези хора това им е живота. Нали? Едно е ти да бачкаш от 8 до 5 с някаква работа и да си правиш фитнесчето или там тангото или нещо си за хоби. Друго е той да ти е основният начин за препитание. Нали? Как то? Те тия хора... Разликата е огромна. Рехабилитатори, цял тим за тях, съветници, диетолози, всичко. Той са хора, които са на космическо ниво. То ако ние можехме да се сравняваме с най-добрите в някакъв спорт, щяхме да сме някъде там. Нали? И това е, изберете си правилна активност и си изберете правилен ментор. Това е много хубава дума, не знам на български как да я заместя, но мисля, че то се разбира. Достатъчно добре е тази дума. Да, защото това ще надържи много мотивирани и това е най-важното нещо, което човека ще прави дългосрочно. Пак то
крайна сметка ние всички това търсим. Защото да направиш някаква форма за лятото и после Какъв е тръгна смисъл? 2 години да си хамбургер или да си някакъв хипопотам, то няма някакъв смисъл в това нещо. Напълно похабен труд на Все вятъра. едно да си кажеш, аз ще изградя бизнес тук за 5-6 месеца и после съм трошник. 2 години ще бъда Просто трябва да супер го скъсан. поддържаш. Точно, или да го развиваш даже, ако щеш, нали? Това е идеята на цялото нещо. Най-малкото да го поддържаш. И понеже виждам, че доста напреднахме с времето, ще мина така малко набързо през 2-3 точки, които станаха. Постоянно, ако гледаме кантара, това е също много сериозна грешка. Нали? Защото първо, тялото му трябва малко време, за да почне да реагира на промените. Това е изключително важен момент. Защото много хора си мислят, ние като урежем калориите, тялото веднага ще почне да сваля. Не е така. То тялото все още е в един режим, където работи на старите си, ако щеш, навици. Ако преди е имало примерно основен навик, че ти му даваш захар или такива глюкозни храни, високо, така които качват инсулина бързо, то все още работи. Тя средата не се сменя тъй, нали, с едно кликане. Тоест първите 2-3 седмици, дори човек, който спазва много стриктна диета, може да види някакъв супер минимален резултат. Нали? Това е малко безсърчаващо, обаче аз ти го казвам, защото много хора той ще ги спре. И след това изведнъж тялото като превключи и метаболизма почва, нали, да работи по друг начин, цяло тялото си казва, значи вече трябва да работим в друг режим. Значи вече имаме такава храна и това е нормалното. Нали, то му трябва малко време, защото мозъка го осъзнава, но цялата система тук не може толкова бързо да превключи в този режим. Това е тънкия момент. Както ми беше казал и за тонуса, който имах, Да, наскоро, нали, се разболях. да. Помня това. Тренировките ми бяха вече различни, начинът, по който изглеждах даже беше различен. Нали, тялото е превключило към това да оздравее. Нали. Вече приоритета му е друг. Да, процесите се случват по различен начин, нали, с различен приоритет. Да, точно така. И на къде ще насочи градивните вещества, с кое ще се бори и така. Възстановяването, приоритета е, нали, то да си върне някакво нормално ниво, нали, а не да гради мускул. И в някои случаи даже тренировките могат да попречат на това, защото ти, нали, допълнително го стресираш. Зависи какъв тип тренировка правиш. И това пак е някакъв нещо, което може да те откаже. Със сигурност. Ако не го разбираш правилно. Да. Това е много важен момент. Да тренираме ли болни или не. Той също имаш такава тема. Повечето хора казват не, някой път може и да помогне. Може би леките тренировки. По-лекичко, да. Леки тренировки, които да най-малкото да държат организма в такива по-високи нива на енергия, засилваш работа на сърцето, повече вещества ще приемаш, повече кръвообращението. Да, кръвообращението, това е да кажа. основното, което трябва да се направи в този случай. Не да търсиш резултатите, които си правил предната седмица, когато си бил здрав. Точно така. Тук ще нахвърлям двете точки. Как градиш мускула, нали, смисъл ти си след тренировка приемаш, нали, нужните вещества да градиш мускула, ама на този организма му трябват вещества да се излекува, нали, не толкова да гради мускула. В друг режим. Това е цялата идея. И другото нещо, което е много важно, защото той засягаме тук веществата, много често хората гледат калориите, които приемат, а не макрос. Значи те им гледат да има 1 грам протеин на килограм тегло или грам и половина до 2 грама протеин на килограм тегло с еди колко количество въглехидрати и мазнини. И те гледат, хана 2000 калории, значи мога да изям тук 4 шоколада и съм готов за деня. Ама нещата не стоят точно така, защото казват, ти реално чисто математически ще сваляш, защото си на дефицит, да. Обаче то в крайна сметка не е ли идеята ни да имаме една хубава, красива композиция, нали? Все едно тялото да бъде атлетично. Не просто ние да сме свалили и да бъдем някакви увиснали и слаби. Нали? То кой ще го хареса това нещо? Затова казваме, че не е същото. Много хора казват, няма значение, стига да си покрия макросите. Не е така. Трябва калориите да отговарят на определени принципи. И нещо е безспорно. Ако някой твърди обратното, или е жена, която е 50 кг и няма нужда от много протеин,
Тоест и с Нека да запишем тема правилно хранене, може би. Да, тук вече хранителни навици. И така, това е, нали, изключително важно и доста обширно като понятие. И ако мога една последна точка вече да кажа, защото виждам, че времето много напредна, е, може би, едно от най-важните неща, които може да откаже, е да се заобградим с правилните хора. Значи, какво значи хора, които ни подкрепят? Някаква идея в нашия път, в нашите цели, защото ако имаш един родител, защото може да има някой подрастващо момче, там 15-16 годишно, и той постоянно му обяснява за какво са тези тренировки, какво ще се занимаваш, ще станеш някакъв безмозъчен глупак, ще ядеш тук само пилешки гърди и броколи, все от хора, които да те демотивират, нали? Ето и може да бъде пагубно. Особено на определена възраст, защото сега, нали, вече като се изградил, самостоятелен си, ти си вече достатъчно зрял, за да взимаш собствени решения. Докато, нали, в по-млада възраст знаем за какво става въпрос. Влияем се много, може приятелите да ти пусне някакъв негативен коментар, виж се, ти от един месец тренираш, а пък гледай. Нищо не си направи. А пък този човек не знае, това момче не знае, че мускулната маса се изгражда много бавно. Много бавно, както казахме, тялото трябва да превключи, трябва този режим да почне да действа. То в началото промените се виждат най-рязко, нали, това е ясно. Обаче, все пак човек трябва да има и някаква, аз го казвам, култура на движение. Някакъв, ако щеш, атлетичен бекграунд. Ако фанеш човек, който идва от футбол и му караш във фитнеса, той много по-лесно ще свикне с целия процес. Защото той вече го има в себе си. Основата, има дисциплината, има, ако щеш, концентрацията. Той знае къде трябва да внимава, какво трябва да слуша и така нататък. И тялото е свикнало на високи нива на енергия, нали? И на издръжливост, на енергоразход, ако щеш, на правилно дишане, защото, нали, някои хора в началото трябва да се учат да дишат, колкото и да е странно за нас, трябва да ги учиш. Примерно аз още от самото начало ми идва естествено, аз като се мъча и издишам. Нали? Някакси е рефлекс. Обаче някои хора стоят и така, все едно, че са на състезание, колко време ще издържат без да се поемат дъх. Разбираш ли, гледам го вече, прави 10 повторения, викам, човек, ти няма ли да дишаш? Вие гледам, той вече червен, лилав, тук ще някакви вени по челото, ще са пръсни. Вика, аз не знаех, че трябва да дишам. Викам, какво си мислиш, че трябва да правиш? Или, ако дам пример с упражнението Step Up, мисля, че се казваше. Какво се изпълнява при него? И, нали, тъй като, на стъпало с тежести. Да. Нали? И съответно, когато ще правиш движението, ти трябва, смисъл да се качваш на стъпалото, трябва да си поел въздух, най-малкото, за да можеш да стегнеш основата. Тук корем, кръст, всичко да те стегне. А пък най-лесно това ще го направиш, като вдишаш, тогава вече си изтегнат. Задържаш и тогава правиш вдигането. Нали? После вече издишаш. Нали? Да. Ето и са вече специфики, ако основата ти не е здрава, нали, съответно пак може да контузиш. Се гъниш, Така е. И така. Да закриваме. Темата за мотивация, доста съвети, доста точки. Със сигурност ще има въпроси и коментари. Тук ще го чакам с нетърпение, защото, както казах, доста неща за нас са ясни. Обаче искам да видя за хората кое е интересно, за да го... Със сигурност доста неща не са ясни. Но ние ще запишем уточняващ епизод. Темата за мотивация, защото тук мотивация и дисциплина са едни понятия, които се бият малко. Затова идеята е ние да ставаме по-добри. Нали? Обаче трябва да имаме обратна връзка. Той и аз докато ги говоря тези неща, и аз си припомням някои принципи, така че и за мен е полезно. Така че... Чао! До скоро! До следващия път!